Готови ли сте за ново забавно и образователно предизвикателство? Днес сме ви подготвили викторина с цели 4 вълнуващи рунда. От животни и общи знания до държави и българските традиции за бъдни вечер. Започваме с първи рунд. Това го знаят дори малките деца. Вярно или грешно? Камилите съхраняват вода в гърбиците си? Секундите летят. Дали ще познаеш, след малко ще узнаеш. 3, 2, 1. Невярно. Гърбиците на камилите съхраняват мазнини, а не вода. Следва въпросът. Костенурките могат да дишат през черупките си? Вярно или грешно? Сега е момента за един лайк. 3, 2, 1. Костенурките не могат да дишат през черупките си. Въпреки това, те имат специализирани структури, които им помагат да задържат кислорода за по-дълго време, като правят по-дълги паузи между вдишванията, особено когато плуват. Идва следващото изпитание. Готови ли сте да отговорите? Тигрите имат ивици само на козината си, не и на кожата си? Вярно или грешно? Не се бави. Времето тича като зайче. 3, 2, 1. Ивиците на тигрите не са само външни, те също така играят роля в терморегулацията и камуфлажа на животното в неговата естествена среда. Браво, жирафчета! Преминахме през някои интересни факти за животните. Но сега е време да преминем към следващото предизвикателство. Ще разберем колко добре познавате света и коя страна е по-добра в различни категории. Готови ли сте? А ти питал ли си се някога, коя държава има по-голямо население? Германия или Франция? Три, 2, 1. Германия е най-населената страна в Европейския съюз с около 83 милиона жители. Германия има около 18 милиона повече жители от Франция. Следва въпросът. Коя държава има по-голямо население? Германия или Виетнам? Секундите се тупят. Напрежението е във въздуха. Ще познаете ли? Изненадан ли си? Или това го знаеше? Коя държава има по-дълга брегова линия? Виетнам или Канада? Часовникът тик-така. Остава малко. Отговорът ще ви изненада ли? Канада има най-дългата брегова линия в света. Това включва не само основната суша, но и множеството острови в Арктическия и Атлантически океан. И последният въпрос е, коя държава е по-голяма по площ? Канада или Бразилия? Бразилия. Най-голямата страна в Южна Америка с площ от около 8,5 милиона квадратни километра. Около 80 пъти по-голяма от България, но е въпреки това по-малка от Канада. Видяхме някои интересни сравнения между държавите. Но сега нека проверим колко сте добри в общите знания. Придвижваме се към трети рунд. Трети рунд. Въпрос, който не би затруднил и второкласник. Кое е основното химично съединение, от което се състоят живите организми? Дали ще познаеш или просто чакаш отговора? Това е много лесно. Водата съставлява между 59 и 70% от телата на възрастните хора и играе ключова роля в поддържането на живота. Да не губим време, идва следващият въпрос. Коя е мерната единица за маса? Времето тече, отговорът приближава. 3, 2, 1. Той е дефиниран чрез фундаменталната физическа константа, константата на Планк, което го прави изключително точен. Дай лайк, ако научи нещо ново. Не се опитвайте, въпросът е труден. Как наричаме материалите, които позволяват на електричеството лесно да преминава през тях? Прочети го пак. 3, 2, 1. Металите като мед, алуминий и злато са отлични проводници на електричество, благодарение на свободните електрони в структурата си. Продължаваме с
Как наричаме силата между две повърхности, която възпрепятства приплъзването на тези повърхности една спрямо друга? Ако се чудиш, и аз се чудя. Този отговор го оставям на вас, жирафчета. Напишете отговора в коментарите. Жирафчета, справяте се страхотно до сега, но стигнахме до последния най-празничен рунд – бъдни вечер. Четвърти рунд. Имам един специален въпрос за вас. Какво означава бъдник? Специално подбрано дърво, което гори в огнището на бъдни вечер. Тиквеник, но без лешници. Питката за бъдни вечер. Бъдникът е специално избрано дърво, най-голямото, което се пали на бъдни вечер, символизирайки живот, светлина и семейно благополучие. А на тези въпроси всеки сам си знае верният отговор. Каква беше ролята на домакинята на бъдни вечер? Да се увери, че всички са яли повече отколкото могат. Да приготви празничната трапеза с много внимание и любов. Да обясни 20 пъти, че на бъдни вечер няма месо. Следва въпросът. Каква беше ролята на бащата на бъдни вечер? Да провери дали ракията е годна за пиене. Да бъде официалният дегустатор на тиквеника. Да разкаже старите семейни истории поне 3 пъти. Продължаваме с... Каква беше ролята на децата на бъдни вечер? Да питат постоянно, кога ще ядем? Да се чудят защо няма пържени картофи. Да помагат за подреждането на масата. Весела Коледа. Хо-хо-хо! И така, жирафчета, завършихме нашата празнична викторина. Не забравяйте да споделите видеото с приятелите си, за да тествате и техните знания. Весели празници и до скоро!